Не съм доволен от последното си представяне. От първата секунда беше ясно, че това не е моята дисциплина. Сцената страхотно се плъзгаше. Опитах да си кача краката върху кормилото, но усетих, че ще се изплющя. 3-0 е тежка загуба, но както казват футболистите, забравяме матча и продължаваме нататък. Падна ми се този много труден, но изключително красив спорт. Казах и аз го мога на тримата тенори, на индийския танц. Не ме избрах. Сега изобщо не съжалявам. Ще се опитам да победя. Казвайте сега какво правим. Ще се научим днес да ходим по лентата, тъй като след първите ти опити, може би трябва да сложим някаква осигуровка. Най-важното е петата да е на лентата. Това ни е центъра на тежестта. Стягаш колената. В началото си мислих, че много ще ме е страх. Момчетата много ми помагат. Страхотни ментори са и се надявам с тях на помощ да направя първите стъпки. Добре, дръж. И защо нещо по-шлакс, така. Ето е забавната част. Аха! Първото впечатление от спорта е доста обезкуражаващо, но след малко тренировки всеки се отпуска, страха се маха и започва да се наслаждаваш от това, което правиш. Разполагаме с много малко време, но според показаното предполагаме, че Камен ще се справи много добре. Аз летя и аз го мога! Със всеки измина ден се чувствам все по-уверен. Виждаш, тук вече става по-динамична. Значи вече мога да ходя, мога да седя, мога да лежа, мога да се люлея. Да, виждам едно спокойствие в него, желание да научи наистина триковете и да положи усилия да ги доразвие и да направи абсолютно сам номерата. Иска го, може го, остава да го научи. Yes. Камен не искаше да му се падне този номер, но съдбата пожела друго. И сега той отново ще прави опасни каскади. Дами и господа, аплодисменти за Камен Воденичаров!
Аплодисменти, дами и господа, за майстора на еластичните изкуства Камен. Можеше да остане с това. Истина, жестоко, страхотно. Ох, Камене, как се чувстваш този номер? Ами, чувствам се прекрасно. Много е трудно, но е страшно красиво. И препоръчвам на всички в залата и пред екраните да опитат този невероятен спорт. Не го слушайте, аз от тебе само се доближих до това нещо. И вижте, ето, само не съм се качвал. Смятайте как действа. Господин Балкански? Това е един много труден жанр в цирковото изкуство. Една разновидност от опънатото въже. Този номер произлиза от Индия и най-добрият изпълнител в света за всички времена е Канан Бомбай, индиец. Знаем го. Тази разновидност обаче е още по-трудна, защото лентата е плоска и някои хора може да си помислят, тя е широка и създава удобство, но тя се върти много бързо под кръка. Той се справи много добре, глезените му бяха твърди, стегнати и той чувстваше въжето. Аз китайския лъв го бях дресирал друго яче и за малко щеше да го събори от въжето, от лентата, но той се справи перфектно с това. Елена, знам, че ти обичаш на това. Много ми харесва този номер. Аз казах и на твоите ментори. Когато го видях миналия път и чаках с удоволствие да го видя, за мен има голям заряд в целия номер. И ти успя да ни го предадеш. Голямо изпитание за теб. И накрая дори имаше и красота в стила Тигър и дракон. Ники? Само аплодисменти. Супер. Това беше и аз го мога.